Здравейте, господин Кирчев. Разкажете с няколко думи за историята на клуба. Здравейте! Значи Гребен клуб Чарпоков е създаден преди 13 години от група ентусиазирани състезатели по гребане, възпитаници на Владимир Чарпоков. И зато и клуба носи неговото име, а Владимир Чарпоков е един от първите треньори в Пловдив по гребане. През годините много перипетии са минали през главите на състезатели и треньори. В началото бехме само двама треньори, нямахме нито хангар, нито зала, къде да тренираме, бехме отвън на поляната на открито и постепенно, лека по лека се съвзехме и за 13 години напълнихме хангара с лодки от всички, комплектовахме по два броя от всички лодки, от скиф до осморка, гребла снабдихме, всяка лодка с гребла, тъй че горе-долу стъпихме си на краката и в същото време доста от нашите състезатели намираха място в националните отбори на юноши, девойки, на мъже и жени. Само за пример, миналата година Десислава Георгиева участва на световното девойки, ето там е Рио, и стана трета на световното за девойки. Тази година малко или много Кристиян Василев, който участва на Олимпиадата, също е започнал гребане в Чарпоков. Така че нашия път беше много труден. Миналата година сме първи в страната комплексно класирани. Комплексната купа притежаваме. Друго какво да кажа? Разбрахме за успехите на клуба, но разбрахме и нещо друго, че е имало инцидент във вашия клуб. На 1 юли по незнайни причини, все още нито следствие, нито пожарната може да каже категорично дали е умишлен или късо съединение. В хангара е избухнал пожар посред нощ, 3 часа. Унищожени са, да не кажа на 100%, но по-голяма част от лодките, и то новите лодки, които имахме, дадени от федерация, и ние си закупихме някои лодки през годините, те са унищожени, тъй като те са по-горими, тъй като новите материали, карбонови и всичко се слепват помежду, нали, се слепват с смоли или пила, които са горими, а старите лодки, пластмасата, тя само може да се смачка, да се деформира, но не гори толкова. Тъй, че голямо нещастие нас полетя и... Как го понесаха състезателите, треньорски екип? Треньорите, които беха тук, тъй като аз в същото време бех на почивка, 5 дена малко отпуск. И като се прибрах вечерта, с треньорите се видяхме, картинката беше много трагична. Състезателите на другия ден ги видях 25-30 дечица, сълзите им на очите, може би и това ме мотивира да продължим и да се преборим, да възстановим, както се казва, като птицата Феникс от пепелта, да възродим Гребен клуб Чарпоков. Пред мен стоеше една много голяма дилема. Дали и как да продължим, защото край на краища хангара изгорял, всички лодки изгорели, всички гребла изгорели, няма на къде и как. За мен беше най-лесно, щракам се с пръсти тая година и до година пенсионирам се и готово. Но просто сълзите в очите на децата ми даваха стимул, нали, да тръгнем и да се справяме с това препятствие, тъй като през годините, още от основаването, имаме един девиз на клуба, че това, което не убива, ни прави по-силни. Така че, благодарение на тях и треньорския екип, събрахме се управата на клуба и обещаха, че ще помагат за всички направления и се захванахме да възраждаме клуба. А от какво се нуждаете точно в този момент? Каква сума е необходима? За сума просто трудно може да се говори, защото
странични наблюдатели не могат да си представят, нали, за сума. Още по време на пожара беха записали, че са изгорели лодки за 200 хиляди лева. Значи в хангара нямаше за 200 хиляди лева, но сега, ако трябва да закупа същите лодки, да напълня хангара, както беше пълен, 200 хиляди не могат да стигнат. Тъй, че и ние зато и стартирахме една DMS кампания. Писахме там 50 хиляди евро ни трябва да закупим някои лодки. Доста така ми се обаждали, като толкова много пари. Казвам само за сравнение. Единична лодка, нова сега, за да я закупиш, струва 7000 евро. Осморката струва 35 000 евро. Просто това са нещата от живота. Трудно ще не е много. Аз веднага, като се прибрахме, на първи петък стана пожара, в понеделник веднага съм писал писма до Министерството на спорта, господин министър Кралев, до общината, господин кмета Иван Тотев. И до сега още нямам отговор от тях. Бавно действа и тромаво, бюрократично просто държавната и общинска администрация, но чакаме и от тях нещо. Няма начин да ни се сетят, че трябва да помогнат. Призовавам всички съпричастни и всички, които обичат спорта в България, не само гребането, да помогнат на гребен клуб Черпоков да се възроди от това нещастие, което ни се случи, да може децата да спортуват в нормални условия. Имаме DMS кампания, имаме банкова сметка обявена, може и материално, който с гребла, колеги и с лодки, кой с каквото може да помогне в този труден момент за гребен клуб Черпоков. Продължаваме само на 5 минути. Продължаваме да тренираме, не се отказваме и също мислим, че всичко ще бъде наред и ще се справим. Всяко зло за добро. От малкото, което имаме, да направим нещо голямо и красиво. Това, което ни убива, да направим по-силни!